Искате ли да знаете коя е моята сутрешна тайна за перфектна форма? Всеки ден започвам с моят нов любим ритуал. Приготвям си вкусно и супер лесно матча лате буквално за секунди. Просто добавям една чайна лъжичка матча към млякото, разбърквам и готово. За моят ритуал избирам матчата на Wow Tea, защото е органична, има страхотен вкус и е обогатена с малинови кетони. Тя ме освежава, събужда ме по естествен начин, без резки пикове и спадове на енергията, както е при кафе. Освен това, малиновите кетони помагат за метаболизма ми. Чувствам се лека, енергична през целия ден, без подоткорен, без излишна задържана вода, без излишни килограми, пречистена и уверена в себе си. Това не е просто напитка, а 100% натурална грижа за тялото ми. Опитайте и вие и ще усетите разликата още от първата чаша. Baby girl, you are so beautiful.